Момчилградското село Могиляне събра вчера на едно място представители на ДПС и ДОСТ в паралелни възпоменания по повод 32 години от убийството на 3 души по време на възродителния процес. Събития, които произведоха новини заради заявката на лидера на движението Мустафа Карадайъ за участие във властта след изборите. И от друга страна призива на лидера на ДОСТ Лютви Местан за ново силно обединение като категорична алтернатива на изчерпания по думите му тоталитарен модел на ДПС. Думи изречени в присъствието на посланика на Турция у нас, Сюлейман Гюкче, присъствал на тази церемония. Излъчените сигнали от двете страни са изключително интересни не само на фона на предстоящите до година извънредни парламентарни избори в страната, но и защото точно преди една година Лютви Местан беше изключен от Движението за права и свободи и тогава стоеше силно въпроса: ще се разцепи ли партията? Как към днешен момент изглежда ситуацията, равносметката на изминалата година и проекцията през 2017 на това противопоставяне ДОСТ ДПС? На телефона вече е политолога Калоян Методиев. Здравейте! Здравейте на вас и на вашите слушатели. Предполагам с интерес проследихте този задочен диалог между Карадайъ и Местан през вчерашния ден. Вашия поглед към събитията? Ами не беше с интерес. Знаете, че тук са празници. Все пак това е един от най-светлите християнски празници, Коледа. И подобни събития не завладяват общественото внимание, хората празнуват, но в общи линии ние сме длъжни да следиме тия процеси, които се развиват в политическото пространство. Струва ми се малко прекалено тия скандали и точно в това време на годината, тия словесни престрелки. Мисля, че трябва да се действа по-европейски, нека така да го кажем, по-умерено и няма нужда от подобни ситуации, на каквито станахме свидетели вчера. По-европейски начин възможно ли е това и кое е това, което ви притеснява в това паралелно провеждане на тези церемонии, събирането на едно място? Търсен ефект ли е било, противопоставяне, конфликт? Вижте, най-интересното в случая, което беше за мен, беше геополитическата проекция на събитието. Имайте предвид, че при едната група, при ДПС, беше представител на Национално-демократичната партия, това е Кемалийската партия, кемалийското начало, светското в турското общество, които са противници на Ердоган, докато при Лютви Местан знаково беше турската държава в лицето на управляващите, чрез техния представител Сюлейман Гюкче, т.е. това е ислямисткото начало, ердоганизма. Виждате, че де-факто това беше сблъсък на две турски визии за управлението на българска територия. Нека така да го наречем. За съжаление, проекцията на ДОСТ е изключително опасна, защото се свързва с едно управление, което залага вече изключително много на ревизионизма. То говори за промяна на границите в последните 2 месеца. Директно вече се говори за ревизия на договори. Представител на турската държава Сюлейман Гюкче тук отдавна, много отдавна, още при скандала миналата година с изключването на Ердоган и през цялата година действаше като партиен комисар. Той участваше в партийни мероприятия на партията, застъпваше се. Дори последния месец при един от поредните терористични актове в Турция си позволи да прави забележки на българското правителство, че не е изпратил съболезнователна телеграма за жертвите. Такова поведение никъде по света, вече съм сигурен, няма как едно суверенно правителство да го търпи. Защото един чиновник да нарежда публично по този начин и да унижава правителство не е редно да се прави, да участва в такива мероприятия партийни, учредяване на партии. Така че годината мина под знака на тия два процеса. Между другото, ако отворим една скоба, ДПС веднъж вече е залагало на Национално-републиканската партия и това беше през мисля, че 99-та година правителството на ислямиста Ербакан, който беше свален по-късно от военните, тогава ДПС заложи много рисково на Национално-републиканската партия и спечели. Тук не бива да забравяме в целия сюжет и гласовете на изселниците. На последните избори се видя, че те вече
в огромното си мнозинство гласуват за партията на господин Местан, ДОСТ, която беше учредена през тази година, което е показателно за пореден път за това чия проекция е тази партия. Да, така беше. Президентските избори показаха много ясно това разпределение на гласовете и как те се насочват и как гласуват хората, които живеят в Турция и тези, които са в рамките на България. Това, което казахте за присъствието на посланика на Турция, Сюлейман Гюкче, на церемонията на ДОСТ, търсен ефект ли е или е част от протокола? Търсен ефект е. Той, ако беше част от протокола, той трябваше да ходи на всякакви мероприятия, а той си ходи само вече са като с Лютви Местан, са като Кирил и Методий. Неразделни в чествания, в пътувания, в учредяване, партийни мероприятия, каквото се сети. Според мен тук се прекали вече. Пак казвам, не се прави така. Унизително е за българското правителство, за обществото. Нарушен е и добрият тон, и правилата, писани и неписани в дипломацията. Освен това, тази партия има опасни елементи в поведението си, в целите си, защото скрити зад красиви фрази виждате, че навсякъде в региона подобни партии, които са проекция на правителството на Ердоган, създават проблеми, търсят, избутват агресивност всички останали участници на политическия терен и в Македония, и в Босна, в Албания го наблюдаваме с щедро финансиране, с щедра подкрепа, логистична. Включително, ако мислите, че модела Гюкче Местан е само в България, жестоко се лъжите, просто той вече проби и навсякъде в региона има по един такъв инструмент на новата политика турска регионална на Балканите, което не е от интерес на балканските страни или другите могат да решават за себе си, но според мен за България това нещо не е добре. Това са рисковете, които вие виждате. Да се върнем към думите на лидера на ДПС Мустафа Карадайъ, който съвсем ясно и нееднозначно заяви желанието на партията за участие във властта след изборите. Преболедува ли ДПС периода, в който беше от негативната страна и знак ли е това, че има вече така ясното виждане за това, че обществото е готово да приеме на участие на ДПС в бъдещ кабинет? Не, по-скоро отговорът е не, няма да е толкова лесно. Тя заявката добре даде, ама те реформаторите дадоха заявка, че ще правят правителство, пък не можаха. Не има лесно на ДПС положението в никакъв случай. Тая година беше една от най-тежките за тях от самото им създаване. Първо, този натиск срещу тях от Турция, знаете, че там има цели списъци с депутати от ДПС, които не се пускат в Турция. Този сблъсък там на място. След това разцепление, което се оказа, че не е толкова малко на Местан и компания. От друга страна, виждате, че всички политически субекти бягат от ДПС. Има стигма. Има нежелание да се работи поне публично. С тях съкъм пък да се каже за коалиция. Тоест това е какво? Мобилизация на партийните редици ли е една такава заявка, амбициране? Не, то нормално е една партия, която е голяма, която има присъствие, нормално да има заявката. За това съществуват партиите, за да управляват, за да реализират някакви управленски модели и цели. Така че той е в реда на нещата да направи такава заявка. От тук нататък с вас разсъждаваме дали това в момента е възможно, реално, до каква степен може да се реализира. Те неща в сферата на догадките, но не има лесно положението и няма да е толкова, който и да е. Те вече не са балансирали в българската политика, така да го кажа. ДПС вече не са балансьор. От анализа на ДПС, на ДОСТ, в центъра да видим как идната година според вас ще преобрази политическата сцена. Реформаторите са в разпад. ГЕРБ
сдаде властта. БСП се мобилизира. Имаме заявката на Да, България за участие на политическата сцена. Как вие виждате вашата прогноза, анализа на това, което предстои през идната година, предвид предсрочните избори, встъпването в длъжност на новия президент? Много. Тук поставихте ми поне 40-50 въпроса със всеки от Имате няколко минути, да. Да, президентът встъпва на 22-ри. Голямата интрига, интереса ще какъв ще е състава на правителството служебно, което той ще назначи, защото това ще е много знаково. Все още ние не познаваме президента, въпреки че е избран за президент, неговия начин на правене на политика, неговите цели. Така че това е изключително любопитен сюжет, който ще трябва да се следи внимателно. Отделно отиваме на предсрочни избори, на които имаме много нови играчи. Тук имате ДОСТ, които са нова, тя беше учредена преди няколко месеца. Имате Марешки, който влиза с заявка за участие в парламента. Имате на Христо Иванов, който е нов феномен, либерална формация, която казва няма ляво, няма дясно. Ние сме вече на антикорупционна платформа срещу за абсолютна реформа в съдебната система, което пък им отваря възможност за колаборации с формации наляво и надясно. БСП прекалено се надценява тази консолидация, според мен. Имат още какво се желаят. Те не са си решили вътрешните проблеми, така че в следващите 2-3 месеца, ако искат да се представят сериозно на изборите, ще трябва да се обърнат към себе си, без да изпускат, разбира се, и голямата картина, защото не можеш да имаш претенция за властта и да не си на терен, да се занимаваш само с себе си. Т.е. те имат два фронта, на които трябва да решават проблеми, които не са никак леки. ГЕРБ, реформаторите приключиха, според мен, на политическия си път. Дори да успеят някакво чудо да стане да направят нещо. Те са на границата на маргиналните формации с едни 10-11 депутата, ако трябва така да ги определим. И накрая остават ГЕРБ, които също според мен не са в най-добрата си форма. Те вече не говорят за победата, трябва да говорят за коалиционния партньор, за това колко гласа ще изкарат, как ще се конструира следващото управление. И те за първи път имат някакви вътрешни проблеми. Имайте предвид, че това, което направи премиерът Борисов, очевидно не се прие добре в партията, в парламентарната група. Прие се за предателство, за отстъпление. Така мисля, че по същия начин бяха и реакциите в техните партньори, в Европейската народна партия, в Брюксел. И това вече го поставя пред сложна ситуация конкретно него като лидер на тази партия. Очертахте една неясна 2017, динамична в политически план. Ако имате възможност с една дума да изразите очакванията си от идната година, коя ще бъде тази дума? Промяна. Година на големи промени. Благодаря ви. Благодаря ви за този анализ. Политолога Калоян Методиев.